Поздравявам ви от името на нашето ангелче Иван.
Tak się czuczył w kurwo z buchu, to uciekł. No i taka. Наистина, запалването на коледните светлини се превръща в една хубава традиция на 5 декември. Радостен повод всички ние да бъдем тук тази вечер. И тъй като наближава Коледа, а на Коледа казват, че стават чудеса, че се четат приказки, на Коледа всички деца изпращат писма с пожелания до Благоправия старец. Аз преди няколко дни, когато преглеждах почтата, служебната, се натъкнах на едно писмо от 11 годишно момче от Благоевград, което не знам по каква причина и че решил, че аз съм по-близък с дядо Коледа и ме помоли да ви изпрата от него име писмото и искам да ви прочита това писмо. Инак, седи бе тук, седи долу, седи пречи бе. Инак, скъпа. Мили дядо Коледа, аз знам, че съм добър. Винаги слушам мама и тата. Те ми помагат да си пиша домашната, ама най-вече мама. Тя е много добра, казва ми, че съм нейният ангел. Дядо Коледа, може ли да й да донесеш повече свободно време на мама, за да може да си почива? Аз обещавам да слушам твоето повече за този подарък. А на тате, можеш ли да му дадеш по-добра работа? Защото началното му все не му плаща на време. Той се прибира ядосен и измъчен, а на мен ми е много тъжно. Той е добър баща. Той е моят баща и аз знам, че ме обича. Обичахме да играем футбол на площадката, но той вече не може, защото работи и в събота. Мога ли да те помоля да помогнеш на всички хора да бъдат повече усмихнати? Защото на мен мама постоянно ми се кара, че не се усмихва. А пък не виждам усмихнати хора по улицата, нито в училище. И накрая, дядо Коледа, на мен ми купиха PlayStation за рождения ми ден. Аз сега не искам нищо. Но може и на моят приятел Ники да му донесеш тази игра. Защото той няма баща, а майка му няма толкова пари. Благодаря ти, дядо Коледа. Какво повече да кажем? По-истинско и по-чисто. Yeah.
Just be.